От 19 до 21 октомври Стара Загора ще бъде домакин на първия по рода си фестивал на виното и културното наследство Августиада. Той ще се проведе в регионален исторически музей. Организатори са Търговско-промишлена палата Стара Загора и Оинорама, компания за консултации и бизнес решения. Фестивалът е посветен на празника на Стара Загора 5 октомври. На 19 октомври ще се проведе конференция, на която ще бъдат представени важни теми, свързани с винопроизводството, както и ще бъдат дадени съвети кои вина с какви ястия трябва да се сервират. И това е подчинено на целта за повишаване на потребителската култура. С фирми, организации, с опит в реализирането на такива събития коментираме и все повече се убеждавахме, че ние в центъра на България е най-добре да направим такова събитие, което да се опита да концентрира интереса на винопроизводителите и на винопотребителите. Все пак България вече има доста такива винени форуми и ние се опитахме и надявам се тук с реализацията на този форум да го покажем, да включиме доста нови неща. Не традиционни, не типични за такива форуми. Обединяваме производители и дистрибутори на вино с производители и дистрибутори на хранителни продукти, свързани с виното, и естествено нашата платформа и мястото, където се провежда този форум, това е историческия музей на Стара Загора. И тук вече проличава и нашето желание по този начин да помогнем за популяризирането на историческото наследство, на богатото историческо наследство на Стара Загора. Ще бъде едно изключително интересно събитие. Аз съм много щастлива, че това се случва в Стара Загора, защото района е с древни винарски традиции. В радиус от 30 км има над 10 наистина много класни български изби, които прославят нашите вина, освен България и в чужбина. Така че това е едно средище, което то трябва просто да се случи тук. На самия фестивал всички гости, всички посетители, ценители на доброто вино и храна, защото не трябва да забравяме, че виното върви с добрата храна, ще могат да опитат от вината на над 15 български изби. Смело мога да кажа, едни от най-добрите в бранша. Разбира се, не можем да минем без италианско участие, така че ще има италиански вина, гурме храни. В момента Италианската търговска палата и Конфиндустрия България подкрепя като партньори събитието. Се надяваме да имаме и други институции, да имаме производители, дистрибутори, които има желание да развива конкретно бизнеса в района. Се надяваме да имаме най-добри готвачи, защото вече ни дадоха възможност да се правя, да има кухня, оборудвана кухня. Това означава, че ще има наживо готвене, начин на ползване на тия продукти. Се надяваме да имаме много старозагорски предприемачи и италиански предприемачи, не само от бранш на храна и на вино, но от всички браншове, защото това е причина и повод култура и бизнес да се събират в една уникална атмосфера. Организаторите не случайно са избрали и името на фестивала. Името е много символично, защото Стара Загора, древното име и първото име на Стара Загора е Августа Траяна. През това време тя е достигнала до най-големия си разцвет. И така логично беше да свържим името на нашия фестивал, Августиада, с тази величествена, мога да кажа, епоха. Като имаме предвид и мястото, където ще бъде проведено самото събитие, на Античната улица в Регионалния исторически музей Стара Загора, нещата съвсем си идват на място, защото всички посетители наистина ще могат да се потопят в тази старинна и древна обстановка, да видят съдовете, където са съпили вината по това време и наистина да усетят магията на виното, която е пренесена и до днес. На 20 октомври, преди официалното откриване на фестивала, ще има атрактивна забавна програма.
Ще има едно много интересно Дионисиево шествие, тъй като Стара Загора е известна и с това, че тук е намерена тази древна мозайка, Дионисиевото шествие. И ние искаме да пресъздадем нещо подобно, част от тази архаична сцена, да бъде пренесена и в наше време. На централните улици на града ще има такова Дионисиево шествие, съпроводено с менади, сатири, древни така субекти от миналото, от древногръцката митология, от тракийската митология. Всичко това нещо ще бъде по лято с вино, т.е. хората ще могат да опитат по-малко и после това шествие ще завърши естествено в музея, където ще е официалното откриване на фестивала. На 21 октомври, преди закриването на фестивала, ще бъдат обявени вината с най-добри качества, за които са гласували посетителите. Това най-добро вино ще стане вино на Августиада, ще вземе златен плакет с една много красива монета на император Каракла, която е открита тук в Стара Загора. Ще има интересни други музикални изпълнения. Общо взето започваме един традиционен фестивал в Стара Загора на виното, музиката, културното наследство, тъй като виното и изкуството вървят ръка за ръка. Гостите на първи по рода си в България фестивал на виното и културното наследство в Гостияда ще имат възможност да станат притежатели на специално изработените за събитието сувенирни чаши. Върху тях е поставен знакът на фестивала.